Стихотворение от Мара Белчева, записано за LibriVox.org. Свърши се играта. Свърши се играта, млъкна песента. Той и тя в душата, с звукове цветя, свиха и завиха вън града сами. Звездна нощ ти тиха, светлинкара ми, над града потънал в летен сън ленив. Черес кут разгънал парка мълчалив, дето се извива глъхналия път, дето мълчаливо сенки две вървят. Край на стихотворението. Този запис е обществено достояние.